Здравейте на всички! Отдавна отлагам да запиша това видео, но колкото повече го протакам, толкова повече се притеснявам. Затова реших днес да седна и да го запиша най-накрая, без да го спирам, без да го режа и така. Смятам да вървя направо. Надявам се да ви бъде интересно. Останете до края с мен. Както се подразбира под заглавието, днес ще говоря за моя опит в надвис. Връщаме лентата назад, 2017, не знаех какво ще правя с живота си, къде да кандидатствам, мои набори, мои приятелки. Като цяло имаха идея какво ще правя с животите си, докато аз нямах такава. Отнеми доста време и доста размисли, докато се насоча именно към надвис. И идеята се зароди покрай наши общи познати с мама. Всички, които са прекарвали някакво време с мен, с мама, са казвали: о, колко е артистична, трябва да се пробва там. И мама ми го е подмятала, но аз съответно не мислих, че това ще бъде моето. Не след дълго реших, че това ще е моя път, моята посока. Заради това мама ме записа на уроци, за да започна да се подготвям, тъй като трябваше по-бързо да реагирам. Нямаше много време до изпитите. Записаме първо при Невена Николова, страхотна бургаска актриса. След нея отидох при Албена Михова да се усъвършенствам, но пътя ми беше много, тъй като тя е в София, а аз съм от Бургас. Реших, че няма така да станат нещата. Много я обичам. Тя също е като член от нашето семейство. След нея бяха Христо Симеонов старши и Христо Симеонов младши. Обожавам ги. Те ми дадоха стабилна основа, на която мога да стъпя. Но дори всички тези страшни професионалисти не бяха достатъчни, за да мога да съм по-уверена в себе си и да съм по-нахъсана за това, което предстои. Отиваме вече към самите подготвителни изпити, всъщност консултации. Отидох, видях децата, тези, които щяха да ми бъдат колеги. Те бяха нахъсани. Те бяха абсолютно всичко, което аз не бях. Уверени, със самочувствие. Те просто си го можеха. Аз още тогава се запитах: добре, това ли е моето място? Тъй като наистина аз не можех да си представя, не можех да се отпусна така. Въпреки това отидох все пак на изпитите с самочувствие до тогава, което се опитвах да развивам. Не се получаваха лесно нещата при мен. Още преди самия изпит бях притеснена. Имах самочувствие, че съм малко по-добре от преди, но пак притеснението си каза думата. Кандидатствах за куклен театър и за драматичен театър. Не ме приеха нито в едното, нито в другото, но тъй като не исках да се отказвам от надвис и честно казано и нямах и друга идея какво ще правя с живота си, реших, че ще пробвам пак и точно на време разбрах, че има нова специалност, която се казва театрална продукция. Това беше. Окей, това беше. Веднага кандидатствах, харесаха ме, приеха ме, заедно с още 25-6 човека. И не след дълго идва вече първия учебен ден, вълнение. Тогава си доказах, че мога, че успях. Майка ми беше страшно горда с мен, преподавателите ми също много се радваха за мен, но всички още тогава ме предупреждаваха: надвис не е това, което си мислиш, че е, и не е този престиж, който е бил на времето. И така, това си го знаех, нали, но опитах се да заглуша това изречение. И вече сме на първия учебен ден, виждам ги другите колеги, виждам, нали, какви хора ще имам в обкръжението си. Някъде там почнах да си мисля, че може би наистина не ми е място да бъда сред тях, защото и тогава си личеше те какво искат от живота, колко вярват в това, което ще учат. И честно казано, различията си проличаха. Почнахме 25 човека. Много е важно да кажа, че завършиха само 6 или 7, което е интересен факт. Аз не бях сред тях и сега ще разберете защо. И ето, че след първия учебен ден дойдоха лекциите. Някъде там на много ранен етап осъзнах, че това не е моето място, че не се чувствам добре. Също и в този период. Те се случват много други неща, нали? Пак казвам, аз съм от Бургас, преместих се в София. Това да се адаптираш към нов град,
нова среда, с нови хора, нови персонажи в живота ти, не е толкова лесно. Беше ми много трудно, затворих се в себе си, почнах да ям много, тогава качих 20 кг, чувствах се отвратително зле със себе си, не исках да виждам никого, не исках да общувам с никого и честно казано исках просто да си седя в моя собствен свят и никой да не ме занимава, колкото и гадно да звучи. Малко след това мама разбра, че аз съм спряла да посещавам лекции и много се скарахме. Много ми се разсърди. Тя беше изключително разочарована. И разбирам защо. Тъй като това беше доста време и ресурси, които отделихме. Противно на това, което доста хора са ми казвали през това време. Всички мислят, че мама по някакъв начин ме е набутала в надвис. Не, ако беше така, щях да бъда приета в драматичен театър и в куклен, където ми беше първоначалното желание. Така че, да, няма нищо такова. Тя просто ми беше сърдита, заради това, че бях несериозна. Съответно, аз обещах, че ще се поправя. В този период обещах и на преподаватели, и на колеги. Беше вече, може би, твърде късно да си намеря своята групичка хора. Имах прекрасни колеги, с които и до ден днешен, ако се видим някъде, се отразим, честим си рождени дни и така нататък, но не е като да съм имала някакви близки. Оттам те си бяха сформирали вече приятелски кръгове помежду си или с други класове от надвис. Аз не принадлежах на нито един от тези. И беше толкова самотно това, че се опитвах пак да ходя на лекции. Тогава имах обещание към един преподавател да му посещавам повече лекциите, тъй като той беше също ядосан, че не го правя. И така минава си времето. Имаше някакви неща, които се случиха тогава в живота ми и имаше два или три пъти, в които не успях да посетя лекции точно при конкретния преподавател. После той отсъстваше, защото пътувал в чужбина. После пък било някакъв беше ни пуснал, защото е бил на афтърпарти. Някакви такива неща. И не можехме да се засечем. Вече когато се бяхме засекли, той беше доста студен и беше казал на мои колеги, че ако ме види пак, няма да ме завери, защото не иска да продължавам. Някъде там, в този период, в който аз бях сама с мислите си и сама с себе си, осъзнах, че аз го казах и преди малко, че надвис не е моето място и по-точно тази специалност. Но исках да пробвам да бъда към сценография, тъй като аз много обичам да рисувам от малка. Това ми носи някакво удовлетворение и се чувствам толкова добре, когато рисувам. Та си казах, може би трябва да пробвам там. Затова целта ми беше да завърша с добри чувства. Все пак не искам да съм нежелана персона повече в надвис и да се прехвърля. Имах вече цел, трябваше само да я следвам. Бях я споделила на няколко колежки, те знаеха. И бяха, да, това е много добра идея, давай. Вече идва края на годината, края на семестъра и всеки трябваше да си подготви неща за изпита при конкретния преподавател, за който преди малко казах, че с него вече имахме някакво спречкване. Неговия изпит се състоеше в това да си изберем отказ от Шекспир и да си изберем няколко колеги, които да го разиграят по, естествено, наш сценарий. Аз си избрах 3 страхотни момичета, те веднага се навиха, бяха давай, ще го направим. Чудесно. Написах сценария, трябваше преди изпита да му ги представим нещата. Той видя моя сценарий, говорихме, но тогава не ми каза нищо от рода на Магдалена, не искам да те виждам повече или нещо подобно. Каза, че не му харесва сценария и че не би го направил по този начин, ако беше на мое място. Съответно, аз се прибрах, преработих го, говорих с момичетата, всичко точно. Идва самия ден на изпита и аз въпреки това имах някакъв вътрешен глас, който ми казваше, отиди когато видиш преподавателя, да му покажеш, че си там, да те види, ако има нещо да го каже. Имах някакво явно вътрешно усещане, че нещата ще станат зле. В същия ден отидох, взех си реквизита за самия изпит. Всичко, което трябваше, беше при мен. И виждам преподавателя, идва по коридора и му казвам здравейте. И той, Магдалена, не ти ли казах нещо?
И аз бях като, не, нищо лично на мен не сте казал, но той, нали, си продължи навътре, мляскаше си баничката или пицата, каквото беше, пиеше си айряна, изобщо беше си пич и си продължи навътре. Аз се стреснах от думите му и седнах на терасата на помещението, което обитавахме, защото ние не бяхме в оригиналната сграда на надвис, а бяхме в някакъв студентски дом, мисля, че така се казваше, и седнах на терасата и почнах сега. Размисли и страсти, какво да правя. Дойде едната колежка и ми каза, не, тона му беше ужасен, не се появявай. Дойде друг колега и ми каза, ти няма какво да губиш, давай. И аз мислех, тъй като то вече е късно да дам назад и наистина нямам какво да губя, влязох в залата, седнах и зачаках своя ред. Аз бях, може би, предпоследна. Да, предпоследна бях. Изгледах на всички откъсите, дойде моя ред, той ме видя, че съм в залата, видя, че името ми фигурира в списъка, как минаваме по номера. Качих се на сцената. Важно е да отбележа, че освен нашите колеги, имаше и други хора. Сега да са били 5-6 човека, но бяха някакви непознати, нали, за мен. Така че не беше изпит само в нашия клас. Ами можеха и други хора да дойдат да присъстват и да гледат как ще се справим. Качвам се вече на сцената, което не е сцена, но все пак. Отивам там, слагам си инвентара и в този момент, в който вече съм там и се вижда, че правя нещо, преподавателя ме стопира с изречението: "Абе, Магдалена, ти какво си мислиш, че правиш, бе?" И аз, понеже не съм очаквала нещо такова, се обърнах и му казах: "Ами, ще ви представям отказ по изпита." И той: "Ма как може такава наглост? Аз, нали, ти казах нещо, ти не трябва да си тук, аз не искам да те виждам, няма да те заверя." Всякакви такива неща. И аз седя и съм в шок, защото все съм готова за някакви сценарии, но за такова нещо наистина не бях готова. Имам някакви готови отговори в главата си. Този път нямах абсолютно нищо, беше празно. И седя на едно място, не помръдвам, една от колежките ми прави да говоря, аз съответно наистина не знам какво да кажа. Някак се успях да му кажа: "Ами аз се подготвих, наредих си приоритетите и съм готова, искам да завърша." Той стана от стола, почна да се смее, обърна се към другите, каза: "Ма виждате ли каква е жалка, нещо подобно, наредила си приоритетите, ха-ха-ха." И изобщо направиме на 2 стотинки, накратко. Аз седях там, ступор, наистина безмълвна, неподвижна, потна, защото почвам да се потя от стреса, седя и си държа инвентара и нищо. И той продължава: "Как може такава наглост, не, аз ти казах, не искам да те виждам, вижте, хубаво е, вижте." Беше наистина отвратително, окей. Значи, разбирам, че той ми е бил ядосан, сърдит, но това не е начина. Аз не мога да си простя до ден днешен, че мълчах и нищо не казах и не се защитих, защото не може, само защото е преподавател, да постъпва така с момиче на колко бях, на 19 години. Просто не е редно, окей, и да ме унижава така пред непознати и предпознати. В следващия момент той каза: "Аз не искам да гледам." И една от колежките разчупи тишината, като каза: "Ами ако не искате да гледате нейното, еди кой си е следващ." И той беше: "Давайте следващия, не искам да я гледам повече." Аз слязох от сцената, седнах си на мястото, изгледах на всички останали, на последния човек след мен, неговата работа и седях там. Вече мислех какво ще кажа след това, като се прибера вкъщи, какво ще обяснявам на мама като извън, какво ще кажа на приятелите ми, изобщо на къде ще поема. Това беше абсолютно един такъв момент, унизителен момент, може би най-унизителният момент в моя живот. И наистина аз нямах думи. Важно е да отбележа, че никой не си отвори устата, естествено, когато ставаше всичкото това, което, връщайки лента назад, е много тъпо. Честно казано, аз бих си отворила устата да защитя колега или да кажа нещо. В случая различни хора. Свърши целият изпит, той каза за всеки по някаква дума. За мен, естествено, удобно ме пропусна.
Свърши изпита, аз излязох от залата, подмина го, той ме изгледа, въобще не исках нито да ме гледа, нито да му казвам каквото и да е. Мина малко време и една от колежките му каза, ама тя всъщност тя не искаше да остава тук, тя просто искаше да завърши, нали, да не е персона нон града и да с добри чувства, иска да ходи, нали, сценография. И той се обърнал и е казал, що не ми е казала. Тъпан смотан. Ти се държа като абсолютен идиот, неадекватен. Кога да ти го кажа това нещо? Както и да е, аз се прибрах, плаках цяла вечер. Всъщност с дни плаках, не беше цяла вечер само, беше наистина отвратителен момент. Никога няма да забравя как се чувствах и дълго време това ме държа и дълго време ме държа това, че не казах нищо, това, че никой не каза нищо. Изобщо беше най-гадният ми спомен. Да, като се сетя за надпис, само това са гадни спомени. Аз нямам наистина един хубав спомен. Не след дълго трябваше да кажа на мама, но не бях готова. Заради това исках да пробвам отново последен опит. И отидох в сградата на надпис, когато си даваш книжката за заверка. И казах, нали, здравейте, книжката ми, опитах се, нали, да мина. Но жената ми каза, ама вие нямате една заверка, трябва да звъннем. И на мен ми беше ясно, че няма да мине, че няма да се случи. Тя му звънна пред мен. Той беше изключително изненадан, че аз имам абсолютно всички заверки, само не от него. Но каза, аз не я искам повече, така че не. А когато нямаш една заверка в надпис, отпадаш. И аз се обърнах и я попитах, добре, сега какво следва? И тя ми каза, вие вече не сте студент в надпис. Съжалявам. И бях, добре, супер. Сега какво? Звъннах на един приятел на мама, който беше познат на този преподавател. Обясних му целия казус и наистина бях отчаяна. Никога не съм харесвала това да се прибягва до връзки. Никога в живота ми не ми се е случвало да прибягвам до връзки. Не съм така възпитана. Майка ми не ме е възпитала така. Нито пък тя самата е възпитана по този начин. Така че да звънна, да прибегна към нашия близък приятел беше абсолютно не мен. Не беше типично за мен. Та звъннах му. Той каза, да, веднага ще му звънна. Говориха и после общо взето обрисува разговора, който е минал последния начин. Той е казал, ти защо си постъпил така? Как може? Това е едно малко момиче, дай шанс. Не искам да й давам шанс. Тя иди каква си. Изобщо някакви обидни епитети, които абсолютно не знам каква е тази злоба. Пак казвам, към едно 19 годишно момиче, окей, всички грешим, но някакси абсолютно незаслужено беше това поведение и е супер неадекватно за 50 годишен преподавател. Нашия приятел, защото той е семейен приятел, му е казал, нали, никога повече не ме търси, ако е нещо свързано с театър, защото и двамата са в тази сфера. Не искам да те чувам, ти режеш крилете на младите, ти, нали, си останеш един преподавател, докато за нея още има време да се развива, тъй като тя е още малка. И до там, забавното е, че в днешно време, всъщност грешно започнах, забавното е, че до ден днешен той се фука с това, което е направил и историята я разказва по коренно различен начин. Казва, че някакъв приятел е звъннал и му е казал, нали, да ме върне, да ме завери, но след като преподавателя му е обяснил каква съм всъщност, какво било, нашия приятел му се извинил и му е казал, така ли, ужас, не, разбирам те, приятел, нещо подобно, което въобще не отговаря на истината. Общо взето се фука, че е отрязал крилете на едно 19 годишно лапе. Много похвално. Мина един месец, докато аз реша да кажа на мама. Казах и буря, мълчание, разбираемо, много емоции, окей, наистина изключително много. Беше отвратително това да си мълчим. Наистина този период беше най-гадният период в живота ми. Аз бях изключително нещастна със себе си. Връзката с майка ми също, както казах, се влоши.
нямах хора, на които да разчитам близко до мен. Беше просто мазало, окей, най-тъмният период в живота ми, който никога няма да го забравя. Това е общо взето историята от надвис. Наистина не знам как се чувствам в момента, разказвайки историята, тъй като на мен отдавна ми е минало и съм си простила. Ако можех да върна лентата назад, бих направила нещата по различен начин. Аз знам къде съм сгрешила, знам си грешките, знам, че трябва да бъда по-отворена, по-комуникативна с останалите колеги. Общо взето това съм го поправила към днешна дата. Вече уча нещо коренно различно, предстои ми да завърша, имам колеги сред приятелите, изобщо няма как да сравня двата университета и цялостно обстановките, в които съм била. Това е моята история. Надявам се да ви беше интересно. И още нещо, което е много важно. Хора, не се притеснявайте да пробвате, лутайте се, но нека това лутане не бъде безкрайно. Много често срещам хора, които ги е страх да пробват или учат нещо, което не им харесва, но мога да ви кажа от опит, че няма лошо да смениш университета, обстановката, града, ако щеш. Взимаш си ценни уроци и е много хубаво. Хубаво е чувството да знаеш, че си опитал. Така че хора, опитвайте, не се притеснявайте, никой няма да ви съди, живота си е ваш. Надявам се наистина с това видео да съм ви нахъсала. Това ще е награда за мен. Благодаря за вниманието и се надявам да се видим в следващото видео, тъй като не планирам да ми е последно. Хубав ден ви желая, всичко добро. Чао!